Let's go! И сега даме сакаш на салто или за ракичка? Може за ракичка с адмел. Кой ти се хвърля предпата? На Емин. Не мина. Може и така, ама на глава в нея, матка. Няма проблем. Ама машки на глава. Човек, waterproof ли е? Не съм пробвал да поговорим сега. Тук да първо. Трябва така, значи, мои сте горе. Мои сте горе. Айде, 3, 4, айде. Само яко за бадра. Гледай колко бръзна ти е. Скукна и излезе на ти е. Сука, веке, знам се. Ати гизмото е. Ама знаеш защо? От волата станува гремлин. Затова не рипна. От гизмо. Какво каже, да е гизма? Дай бе да вземи телефона. Това за Сандо ли беше това? За Сандо. Ай, Санде. Смуки опразен базен. Опразен базен, Санде. Опразен базен.